Добър ден, приятели! С вас Лариса Василева от село Ленково. И днес искам да ви предложа трето видео от нашата серия Женско здраве. Напомням ви, че ви запознах вече с различни типове жени по класация като резултат от изследвания на двама видни гинеколози и ендокринолози, че ние всички жени се делим на 4 различни типа. Представих ви метаболитен тип, изтощен тип и днес идва времето да ви представя третия тип – зрял. Какво значи зряла жена? Според изследването, зряла това е жена на 60+. Какъв е нейният профил? Първото нещо – 100% устойчива менопауза. Няма излишно тегло. Тази жена има обли рамене, няма мускули обаче. Слаби